Добър вечер! Започват централните новини на DCTV в четвъртък към акцентите до този час на 22 октомври. Повече от 2000 полицаи са ангажирани с охраната на изборите в Пловдивска област. Процесуални нарушения в досъдебното производство върнаха делото на екстрасенса Деси от Пелово. Интерактивната медицина – акцент на тазгодишното изложение в Панаира. Повече от 2000 полицаи ще охраняват изборния процес в Пловдив и областта. Те ще съблюдават за реда в 983 секционни избирателни комисии, разположени на 426 места. Охраната им ще започне още от деня за размисъл. В момента се пазят печатница на Рогошко шосе, в която се печатат изборни материали, както и местата, на които се съхраняват те. Всички сигнали до полицията за купуване или продаване на гласове, както и за нарушения на изборния кодекс, ще се отработват приоритетно, като те трябва да се приключат до 24 часа след подаването им. Освен на телефон 112, гражданите може да звънят и на горещ телефон, по който ще бъде реагирано на момента. Предприети са мерки, ако се наложи да бъде засилено полицейското присъствие в някои райони на града и областта при информация за подготвени престъпления. От пожарната са готови да реагират с генератори при спиране на тока. Пациентите в болничните заведения и арестантите ще могат да отговорят в неделя на въпроса от референдума, но само тези, които са от съответния град и район, ще имат правото да пуснат вод за кмет, общински съветник и районен кмет. Останалите няма как да упражнят правото си на глас. За изборите в неделя ще бъдат разкрити 17 секционни избирателни комисии в здравни заведения и на местата за лишени от свобода на територията на общините Пловдив, Асеновград и Карлово. С подробности по темата Ирина Шопова и Георги Сарай. В Пловдив извънредните СИК-ове са в Университетска болница Свети Георги, 4, 3 в базата на булевард Пещерско шосе и една на булевард Васил Априлов. Останалите са в Военна болница, болниците Свети Мина, Свети Пантелеймон, Свети Иван Рилски, Каспела, АГ клиника Весела, МБАЛ Пловдив. Всички болни ще могат да гласуват за референдума. Хората с адресна регистрация в Пловдив ще упражняват правото си на вод за кмет и общински съветници. Ако хипотетично лицето е от един район, а болницата е в друг район, секцията е взела бюлетини за районния кмет, който е към болницата, така че той няма как да пусне. И би следвало да се разхожда до съответната секция, където фигурира, но тук говорим за лежащо болни. Без право на глас заместен вод ще са хората от други общини, настанени в болниците. Една секция ще бъде разкрита в Пловдивския затвор и следствения арест, където ще могат да гласуват задържаните без влязла в сила присъда. В община Асеновград ще има разкрити две секции в болницата, ще работят и три подвижни. В болницата в Карлово ще има една комисия, предвижда се и една мобилна. До 24 октомври трябва да бъдат готови окончателните списъци на лицата, които ще гласуват в болничните заведения. До момента само в Университетска болница Пловдив 279 пациенти са вписани в избирателните списъци, като на новопостъпилите до деня на вота и изявили желание да гласуват, ще бъдат издадени индивидуални протоколи на място в избирателните секции. България подписа споразумение с правителството на Полша за логистична подкрепа на самолетите МиГ-29. Според предоставена от Министерството на отбраната информация, договорът предвижда ремонт в Полша на 6 двигателя, след който ресурсът им до следващия ремонт ще бъде 350 часа или 8 години. Гаранцията ще бъде 24 месеца или 200 летателни часа. Първите 4 двигателя трябва да бъдат предоставени до 6 месеца. Пловдивският районен съд върна делото срещу скандално известния Деси от Пелово на прокуратурата за отстраняване на допуснати в досъдебното производство процесуални нарушения. Едно от тях е, че на обвиняемия не са предявени веществените доказателства. Повече за процеса от Ирина Шопова и Георги Сарай. Срещу Десислав Велков вървят две съдебни производства. Към настоящия момент с обвинителен акт е повдигнато обвинение на Десислав Велков само за извършеното от него престъпление по член 150 алинея 1 от наказателния кодекс, а именно за извършените от него блудствени действия, като са отделени материали за извършените от него други две престъпления, именно за нанесните от него леки телесни повреди по хулигански подбуди.
Делото за блудство обаче днес бе върнато на прокуратурата. Предстои внасяне на обвинителен акт за нанесените телесни повреди. Процесите са при закрити врати, за да не се допусне разгласяване на подробности от интимния живот на потърпевшите жени. Самопровъзгласилия се за медиум Десислав Велков бе задържан на 2 октомври в приемната му на улица Петко Д. Петков. Срещу него са подадени жалби от 3 пловдивчанки. Момичетата се явили на интервю за работа, след като той пуснал обява, че търси офис сътруднички. Велков масажирал болезнено ушите на 2 от тях с обяснението, че това е нетрадиционен начин за премахване на напрежението. А третото момиче опипвал. Самият Велков твърди, че е невинен и няма за какво да се извинява. Той е осъждан неколкократно, 15 пъти. 11 кръстовища в Пловдив вече са оборудвани с нови светофарни секции. До момента са поставени 289 LED тела към светофарите, които в града са общо 787. Паралелно в самото платно са монтирани и 27 трафик детектори, като броят им трябва да достигне 130. Така наречените умни светофари са част от дейностите по големия транспортен проект на община Пловдив, чието финализиране се очаква в края на тази календарна година. Още за него от сутрешното студио на DCTV. Светофарите са вградени 130 трафик детектора вътре в платното, плюс 15 камери на възловите кръстовища, работят съвместно. Преценява се на момента как да се промени цикъла на самия светофар. В зависимост от натоварянето на кръстовището, на предното на кръстовище или на следващото кръстовище. Философията на целият транспорт в Пловдив ще се промени след навлизане на транспортния обект. Отношението между граждани, транспортни фирми и община се поставя на съвсем друга основа. Общината реално ще бъде тази, която издава карти, билети, а транспортните фирми вече на тях ще им се заплаща по друг начин, ще им се заплаща на километър. А сега как е? А сега не е така. Сега е на брой привозени пътници, на брой издадени карти. По този начин в момента се практикува. Затова има и някои проблеми от това, че те се конкурират едни с други самите транспортни фирми. Когато влезе на транспортния проект, те няма да бъдат конкуренти. Временно изпълняващия длъжността кмет на Куклен Илхан Кадир е с опасност за живота, след като тази сутрин колата му се вряза в край път на чешма на пътя за село Руен. 34-годишният Кадир е пътувал сам. Той е настанен в университетската болница в Пловдив, където ще претърпи 2 операции – на разкъсани вътрешни органи и заради счупванията на краката. И двете интервенции са животоспасяващи, уточниха лекуващите лекари. По първоначални данни причината за происшествието е движение с несъобразена с пътните условия скорост. След обед от областната управа разписаха постът кмет на община Куклен да се поеме от главния инженер Тодор Лозанов. При голям интерес премина традиционният ден на кариерата в Техническия университет в Пловдив. В седмото издание на изложението участват 49 български и чуждестранни фирми от различни отрасли. Представителите на компаниите се срещат с студенти, презентират дейността си и отговарят на всички въпроси. Репортаж на Емилия Терзиева и Тодор Даскалов. Шумно и многолюдно е в лоето на Техническия университет филиал Пловдив. Денят на кариерата предизвика голям интерес и събра на едно място фирми, търсещи специалисти и студенти, които желаят добра професионална реализация. Броят на компаниите всяка година се увеличава, доволен е директорът на филиала, професор Михаил Петров. Всичките са в областта на индустрията, IT-технологии, машиностроене, от Пловдив и регион Южен Централен. Има фирми чак от Смолян и Смолянския регион. Представителите на фирми презентираха дейността си с цел студентите да получат практически познания по изучаваните предмети и информация за възможностите за кариерно развитие. Сме тук, за да търсим хора, които искат да станат сани ръководител полети или хора, които са с инженерни специалности. Търсим често почти всякакъв вид специалисти от по-ниски позиции в сферата на производството до позиции, изискващи по-висока степен на образователна квалификация. Студентите се информираха какви знания и умения са необходими в бъдеще, какви са изискванията на най-добрите. Някои успяха да направят първа среща или интервю с работодател в неформална обстановка и да оставят автобиографии и мотивационни писма. Определено има полза. Интересувам се главно от стажовете,
Аз съм машиностроение, уредостроение. Имам полза, доста разяснения получих тук. Като млад амбициран студент търсим развитие в нашата насока, евентуално успешно реализиране. Има много работни места, откриват ни се много работни места, които можем да се възползваме от тях и да получим най-успешна реализация за бъдеще. Очаква се повече от 1500 студенти да преминат през ден на кариерата. От висшето училище припомнят, че през последните две години от успешно завършилите студенти от Техническия университет филиал Пловдив няма нито един безработен. 15 върхови иновации, 8 от които в световен мащаб, впечатлиха първите посетители на Международната изложба за медицина, стоматология и фармация Medicus Dento Galenia. Тази година акцент на форума е интегративната медицина. Цялостен подход към профилактика и лечение на заболяванията. Даниела Добрева и Иван Чапкънов с повече информация. Лентата на Medicus Dento Galenia 2015 бе прерязана от ректора на Медицинския университет Стефан Костянев. Новостите в стоматологията вече са насочени главно към хигиената и създаване на модерни стандарти за дезинфекция, обясниха изложители. За първи път тази година на изложбата гостува фестивалът Здравей здраве. Ние се опитваме да представим идеята за това, че организъм представлява една цялостност между физическо тяло, емоционално, ментално тяло и духовно тяло, т.е. единството на духа, душа и тялото. Това е което ни интересува, включително истинската причина за заболяванията. Идеята е да се наблегне на цялостното изцеление на организма, допълни доктор Недевска. По думите и целта на интегративната медицина е да се отстрани дисбаланса, в който изпада тялото. Затова водещи лекари в холистичното направление ще изнесат лекции по време на деловия форум. Ще изнесат лекции по темата «Що е то интегративна медицина» и какви са новостите, примерно относно сърцето, разбирането за сърцето или мелатонина. На изложението са показани последното поколение продукти за избелване на зъби, които са много по-безвредни от досегашните. Представен е и единственият на българския пазар препарат за избелване без лампа. С него ефектът се постига само за един час, твърдят дистрибуторите на швейцарската компания-производител. Над 90 фирми от 11 държави демонстрират новостите в медицинска техника и консумативи, както и болничното обзавеждане, стоматологичната апаратура и други. Бъдещите стоматолози, които се обучават в Пловдив, ще развиват уменията си и чрез практика върху модели. Днес факултетът по дентална медицина се здоби с 42 места за така нареченото фантомно симулационно обучение, при което студентите получават практическата си подготовка чрез демонстрации върху манекени, вместо да контактуват с живи пациенти. Трите зали са подарък за 45-та годишнина от основаването на факултета, разказват Емилия Терзиева и операторът Георги Сарай. Първите 110 студенти по стоматология са приети през 1970 година. Тогава започва преустройството на тютюневите складове на булевард Руски, които градските власти дават за факултет по дентална медицина. Едва през 2007 стоматолозите се пребазират в новата обширна сграда с площ от близо 15 000 квадратни метра. Базата продължава да се обновява, а днес бяха открити още 3 зали за фантомно обучение с работни места за 42 студенти. Това са най-модерните установки в България, които ще се използват за обучение по детска стоматология, оперативно заболечение и протетично дентална медицина. Това са едни специфични, наистина касаещи обучението, изцяло оборудване, нали, на принципа на заболекарската машина, и в които младият дентален лекар се обучава как да работи в устната кухина. По оформения информационен кът е показан заболекарски стол от 1947 година, на който са работили първите преподаватели. Сравнявайки експонатите в музея с оборудването в залите, се вижда колко много е постигнато за 45 години. Днес с новите технологии една коронка може да стане в рамките на 20 минути. Този информационен кът показва какви възможности има този факултет и какво предоставя за обучението на студентите, дентални лекари. Гордеем се с това, защото перспективата не е само да обучаваме тук на тези фантоми. Ние имаме установки, с които обучаваме в най-новите постижения в CAD-CAM технологиите, с лазерната техника, в имплантологията, т.е. това, с което в съвремието не може един дентален лекар. В момента във факултета по дентална медицина 130 преподаватели обучават близо 1200 студенти, от които 230 чужденци на английски език. Проливни валежи с сумарни количества над 20 литра на квадратен метър ще паднат в Пловдив през следващите часове.
Вече е обявен жълт код. От Министерството на околната среда предупредиха за значително повишение на река Марица. Още през изминалите 24 часа нивото се е вдигнало с 25 см. Пълноводието ще е най-отчетливо в средното и долното течение на реката. До вечерта валежите ще обхванат и Северна България. Да видим още веднъж водещите акценти. Повече от 2000 полицаи са ангажирани с охраната на изборите в Пловдивска област. Процесуални нарушения в досъдебното производство върнаха делото на екстрасенса Деси от Пелово. Интерактивната медицина – акцент на тазгодишното изложение в Панаира. Разделяме се с пожелания за спокойна и приятна вечер. Информация за събитията в града и региона ще намерите и на сайта disinews.bg. Довиждане!